Кое уиски струва повече от апартамент в София? За повечето от вас първата реакция ще бъде Макалан 1926 година Fine Rare. Уиски с цена от 2 милиона и 700 долара. Само 40 бутилки в света. Отлежало 60 години в Бъчфилчери. Но ще ви разочаровам, мили хора. Това не е най-скъпото уиски. Най-скъпото струва безумните 6 милиона долара. А ако искаш да разбереш кое е то, напиши в коментар лудост. А този Макалан, който струва 2 милиона и 700, ми е много интересно защо е толкова скъп. При положение, че няма злато и диаманти, а колекционерите го наричат светият грал на уискито. Може би защото възрастта му е 60 годишно, рядкост, артистичност, дизайн на Валерио Адами и легендарна репутация на Макалан. За теб Макалан чист маркетинг ли е? Или наистина качеството на уискито си заслужава цената? Пиши!